Подачка да бе точни, колега, да я поздравявам най-тъжените мотоцентри. Доста ли няма право? Яса! Али, фамилия! Go!
Ради отново продължава, колега, специално за всички дами и най-вече за сватовете, за най-красивите младоженци. Специално от Сашка за нейното красиво семейство. От Сашка за нейното красиво семейство специално. Айде! За водачката специално. Я ще бе шампиони! Айде, патро, как е специално. Сашка. Babam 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 bab
Специално за най-годината майка на българката Ким Кириор, Джан Кириор. Зала! Айде! Айде, сватове! И за младосетника най-вече! За най-красивите сестри, за най-добрите! Ким Кириор, Джан Кириор! Аман, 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 Ким Кириор! Джан Кириор! Знам тук, най-добрия певец! Адемо браво! Точно така! Сатър!
Geldim paraları çatır çatır. Yedim yaraları çatır çatır. Od budačkega pozdrav za molodno semestvo, všečki gosti na zdrave. Čatr, čatr. Kada piče, najbolje. Европейските сватове, шампионите специално, а те поздравяват майка си от доброто семейство. Hem tatlı hem cilveli prenses nehirim baba. Ailemi anlatamam satır satır. Çekimin çatısı çatır çatır. Специално за дамите, за цялата фамилия, мамините. Музика по стиле. Ала я продължава. Yo
умоляваме гостите да се седнат по местата, за да видим какво става с зарядането. Много ви умоляваме. След това ще има какво. Специално за малко семейство на Мария Борис Аркан Бекела с Арбришин Чорева. Ладе му право! Злато бъде! Ча-ча! Ракица! Точно ти гърба! Гърсен! Гърсен! Ладе, ладе, подушава отново! Не прича саке! Благодарим, даваме думата на най-добрите в Сандока. Яшаме бояче, леле кралицаче, шукар боря милино, вару дива, екенам, зелена ми бари, елма чава, арнава, ярда, Продължайте и заедно да видите сватове от сватбарите! Яша! Да-да-да-да, наше добря мелино, мелино, парно бия катерап, катерап, вечна безкопия, Te bajaba tu carna, ya sabe voy a que le electroniza que si se va a hablar, se hay que ver, tus vives y guides y por y de chavesa, zlato, zlato, y por y si soto, y a pati. Zlato, zlato, mi bori si zlato, i avati močano si djenete. Zlato, zlato, mi bori si zlato, i avati, cak, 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 jaša, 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 nebo i rake jaša. Očano objasna spane čijeva, kelela, kelela, u srkenim kelela, a ke upale, išljeg, 10 baš iz rukesari prodržane za Pazarđi, Jaša Pazarđi. Rajko, pašo ne, kao sam.
tako kilave na iti ga mi pari po kraljom od šabo a to pazarži ne džaba ero me nje ja žata pedro zelena zelena po barbale zelena si se tora čov Gustavlar da yo yo sizde para çok çok Gustavlar da yo yo güzel gelinimiz var be ama çamal darari darari da hopla lilley за булката, за най-прекрасната булка и за най-готвеният сет. Thank you.
svi idemo do seci. Svakate sa svivite, sa svići gosti. Zajte si idemo do ženci. Mi čajuri 100% autemi i amanto. Moća moro 100% autemi i amanto. Krenjela mi kralica. Krenjelo bi Oh!
godinama. Jaša, jaša, jaša. Ajde počamo paša. Veljeva tijela. Počamo ozoško. E mi borni kelea. Jaša, jaša, jaša. Nekoj rake jaša. Ozoško mo pričo. За златото и за диаманта, за мојата сака. Лакши борја милион, милион, мечавеско кефи мекерѓу. За европејскиот тушор! От патрите на Кусиво! Thank you.
crescendo o meu dia. Perdida, o ídolo, sabio, o que eu perdi. Sarai que o senhor se diz, sarai que o senhor da puta. Thank you.
σου συνταγήσα σε κήπον εγώ πίσα το είπον εποστάβα νομένα κυρία έλεγα ο πρεσιό ο ίσο πιονί ελεύθερο μναλιά έπτε καλιά έλεγα ο πρεσιό ελεύθερο καλιά
Thank you.
Дали. Продължава отново специално за шампионите, за цялата фамилия, за сватовете, за кумовете, а не европейските шампиони. Лепа! Най-мощните на нас.
знамените кичет. Алекандро, специално за боса. Той поздравява кумовете, сватовете, всички гости. Ali, Brasil!
Станица, Чобра, Цялото Ангелово Компания, Ето се тогава, Тицо, да се правят тук на Бел Синга, Айде че, Я се цари, Къде си бучка на човори? От Барвале. Бучка рамо няма, ла. Бутара ле. Бутара ле. Магадя не са ти баша ле? Те каре си. Антибу Борко! Антибу Борко! Най-интеригатския епки усех специално, колеги. Попай ги сегърняшки девятка. Иначе свършина са Ани Йони Кайс Махалукаш от клиниката. Мими! Бук! Си! Си! Thank you.
Ти си.
Желание то работать всегда, а мои борисы.